Да, за ендермените. If you are able to get out my world. Фети. И са. Тук сякаш трябва да бързам. Сега това какво прави тук? Аз. Аз го разбрах сега. Аз разбрах тук какво трябва да направя. Хора, я чакайте. Искам само, ще читна да видя дали е така. Добре, само да... Какво има? Само да го разгледам това място, иначе няма да читам. Бе, чай, само искам да видя дали е това, което аз мисля. Като натисна... Чай, за коста. Прави след това. За какво става за була? Добре, хора, аз тук не знам какво стана. Добре, съжалявам, ама... What the fuck? Съжалявам, хора, ама аз тук не разбрах просто какво става. Аз... О, мага, защо са ми тези неща? Опа, аз още съм читнал, съжалявам. Опа. Каква е тази книжка? Няма значение. Опа. Лагна. Ау. Много цепи. Алеле, майко. Айде, няма чета табелките. Какво са това? Ох, много. Значи това сега ще експлодира. Бягай! Юнагец. О, ето ми ги нагетите. Как си знаех аз? И трябва да се пускат. О, вие се базикате, взимам. Аз съм циганин, бе, граем всичко, как? Нотинг, хърха. Бе, чай са, аз пак съм се... То са свършили мапа. Свършили мапа. Де да знам се. Мисля, трябва май да свърши мапа, нали?
Ей, 50 нагети, той е трябвало 64. Не съм пропуснал. И хора, това ще бъде. Айде, чао.